Ето хора, аз съм Дите и Пол и днес ще се снимаме в Енергот. Днес ще направя томбола и пред вас ще я покажа как я правя. Ще има двама победители. Ще има трима победители. Да. Трима победители ще има. Ще тегля на 15 абоната. Сега имам 4. Към чатъчно мила. Окей. Добре. Така. Нека напишем това. Напишем така. Кажеш. Така, кажете кай на YouTube ще правя томбола. Така, това не е моят ник, както казах, аз съм Дите. Така. Така. Извинете, че мъкна за малко и че само да кажа, победителят, нали, ще печели, нали, трима победители. Общо взето тук ще има нещо от томболката. Така. Нека отидем до Home Nimbus. Така. Нали, трябва да се имаш от вчера ми е канала и че като знаеш какво ме питаш, пич. Ние гащи. Така. Препоръчвам ти да снимаш с качество. Знам с тази, за сега ще снимам с тази програма, иначе после ще сменя. Може би мега томбола с 60 дълго. Да. Точно те ще стане. 60 дълго. Чекайте, моля, имам ли пари? Имам. Нека си купим. Така. Така, защото днес продавам двифулки. Така. Така. Харча пари за томболата, но не ми пука, че харча. Така, няма значение. Така. Нека го преименуваме на, примерно,
победител. Не. Чакайте. Така. Чакайте. Нека го направим така. Победител от томболата. Победител от томболата номер 1. Победител от томболата. Опа, номер 1. Опс. Опс. Победител от томболата. Ах, чакайте, тук се обърках. Победител от томболата. Хора, защото аз тук на български не съм свикнал и малко съм го победи. Трябва да е така. Чакайте, ще ползвам тази. Я също помня. Съжалявам, че обръквам, по принцип знам, но така. Нека. Така. Победител от томболата. Номер 1. Така. Победител от томболата. Номер 1. Може да се го снимате. Така. Аз хора ще спра клипа, като направя още взето цялата томболка. И окей, до след малко. И здравейте хора, пак сме тук и да, ще продължим томболката. Направих я, значи ще има 3 победители, ето я томболата. Значи първият победител ще печели това. По-ро 4 Unbreaking 3 сет. Sharp 4 Fire, Sharp 5 Fire Damage, 6 Golden, 6 Diamond блока, обърквам се. Една легендарка, 5 Golden Apple Key, 48 Obsidian и 2 Emerald блока. Вторият победител ще печели Protection 3 Unbreaking 1, Protection 3 Unbreaking 1 и 2. Така. 2 Diamond блока, 4 Golden Apple Key, 1 Sharp 4 Fire, 2 меч, 32 Obsidian. И последният победител ще печели Protection 2 сет с Sharp 4 Fire, 2 меч и Diamond блок, 3 Golden Apple Key и 16 Obsidian. Това ще е от томболата, ще тегля на 15 абоната и чао!